здравейте, това е Hotspot CDTV. Аз съм Веро, как се казваш? Хриси. Хриси, коя песен си добра? На Ангел и Моисей. Кой ден станахме? Кой ден станахме, точно така. Поздравявам клуба, Националния клуб за фентези и хора, с които съм в момента. Там имам две момичета от тях. Там отзад? Клуба, да, там отзад. Кога те? Дени и Цвети. Коя е Цвети? Приятелки. Дени е по-високата. Нека Дени да помаха. Дени. Така и сега Цвети. И Цвети. И какво ще им пожелаеш на тях? Ами, пожелавам им много хубави емоции през лято и да си починат добре, че до година много ще ни мъчат. Защо? Ние учим в Софийската математическа гимназия, е много тежко там. СМГ там. Таблици и такива неща. Да. И не ни дадат да ги ползваме, трябва да ги знам наизуст.